أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आजकल हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ियल्लाहु अन्हु का जिक्र हो रहा है। अब बाज़ ग़ुज़वात का भी जिक्र हुआ था। През тези дни за Абу Бакр Сидик разилата разказах и разказах за няколко битки. Битката Бану Курайза беше една битка. Вакди каза имената, които участваха в битката от племе Бану Тайм, Хазрат Абу Бакр Сидик, Хазрат Талха бин Убайдулла също участваха в битката Бану Курайза. Абдурахман бин Ганам каза, че когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям отиде към Бану Курайза, и Абу Бакр и Умар каза на пророка, че нашия пророк, ако хора ще ви гледат, че вие носите много хубава дреха, те ще приемат исляма, вие да вземете чалма и за Саад бин Убада, който представи на вас. Пророк съсъм да го носи, че неверниците да гледат, че вие носите добра дреха. Пророк съсъм каза, те ще правят така, ако вие двама, ако решавате двама заедно, тогава не ставам против вашия съвет. И за вас така пример, че от Бог като дал пример за Джибраил и Микаил, както те са, вие двама сте като до мен. Бог на всеки народ чрез Джибраил дава унищожение. И примерът за Нух, когато той каза, о мой Бог, да не изостави неверниците на земята, никой от тях, Ибн Аби Кахафа, и той е като Микаил, да Абу Бакр. Когато той иска прошка, които са на земята, от пророците този пример е Хазрат Ибрахим, когато той каза, който подчинява на мен, той е от мен, и който не подчинява на мен, то, о мой Бог, ти си много всепрощаващ и си милосърден. И ако ви решавате двама заедно за мен, и аз ще вземам този свет, но положението на вас за свет има различни положения, както Джибраил, Микаил, Нух, Ибрахим, Лес. Те имат пример. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато стана около Бану Курайза, техните крепости, в една традиция пише това, Айша бинт Саад каза от баща й, той каза,
че пророк саллалаху алейхи ва саллям каза на мен: о Саад, напредвай и стрели на тях, онези хора. Аз напредах толкова, че моя стрела да стигне до тях, и аз имах повече от 50 стрели, които ние веднага стрелихме. Нашите бяха, те враговете влязоха вътре и не може да излизаше някой навън, защото имаха страх от нашите стрели. Ние стрелихме и на някой пазихме пари себе си. Кааб бин Амр Мадани беше също, който стреляше. Той каза, че колкото аз имах стрели, всички да стрелих. Докато до нощта, премина една част от нощта, ние спрехме да не ги стрелихме. Той каза, че ние стрелихме. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям беше на конето си. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям носеше оръжията си и другите хора стоеха до него. След това пророка каза, ние се върнахме на местата си и през нощта така прекарахме. И ние имахме форми, които Саад бин Убада изпрати нас. Бяха много форми и през нощта ние ядохме тези форми. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, Абу Бакър и на Умар гледахме. Те също ядоха форми. Пророк саллаллаху каза, че форма колко е хубава храна. Саад бин Муаз, когато решава за Бани Курайза, тогава пророк саллаллаху алейхи ва саллям хвали на него, че ти си решил под заповеда на Бога. След това се моли за Сада, че Саад, ако ти имаш някой друга война с Курайшите, трябва да съм жив. Ако и няма да има война повече Курайшите и на пророка саллаллаху, тогава искам смърт. Аз Айша каза, че отвори неговата рана и беше малка рана. Той се върна в палатката си, който пророк съм построи за него. Аз Айша каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям и Абу Бакър и Умар дойде при тях. Аз Айша каза, кълня се името на Бога, който има душата на пророк саллаллаху алейхи ва саллям. Аз слушах как Умар плачеше и Абу Бакър плачеха. И разбрах, че те плачат, когато бях в палатката си. И когато Саад беше до смъртта, двама плачеха. Аз бях в палатката си, те бяха така. Както Бог каза, те много се обичаха един на друг. Рахмау бенам, както Бог каза. Сулх Худайбия, договора за Худайбия, запише, както в миналите проповеди казах, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям гледал на сън, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям със своите последователи отива за поколение на Каба. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям излиза с 1400 последователи. Зулкада 6 хиджри, в началото на Зулкада месец. В понеделник сутрин от Медина излязоха да правят умра. Когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям знаел, че неверниците на пророка и на неговите последователи ще ги спират да влязат в Мека, тогава пророк взе съвет от последователите. Абу Бакър каза, че нашия пророк, ние само дойдохме за умра. Ние не дойдохме да воюваме. Аз казвам, че да отиваме на своето място. Ако някой се спира на нас, ние ще воюваме с него. За договора Худайбия, когато от Курайшите и дойдоха различните хора
Урва дойде и говори с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Урва каза: Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, кажете, че ако всичките умират, вие слушахте, че някой така да нарушава на своя народ, и ако Курешите имат победа, аз гледам на вашите хора, те ще тичат твои се приятели и ще ти оставят. Тогава Урва с много строги думи каза на Урва, че отивай тук и да служите на Лат и да се молите пред него. Тогава Урва питал: кой е този? Хората каза, че Абу Бакър. Урва каза: виж, кълня се на това, който има моята душа. Ако ти нямаш добрина на мен, който не дадох отговор на теб, тогава щеше да ти отговарям. Абу Бакър, че Урва искаше пари на друг. Тогава Урва помогна на него с 10 хубави камили. Урва каза и говори с пророка саллаллаху алейхи ва саллям на мястото на Худайбия. И Курешите имаха договор. Умар бин Хаттаб казаше, че аз дойдох при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и казах: дали вие не сте пророк на Бога? Каза, че защо не? Аз казах, че ние не сме на правия път и нашия враг е пророк. Защо не? Аз казах, че тогава защо да приемаме такива условия? Пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза: аз съм пророк на Бога и аз ще подчинявам на него. Той ще помогне на мен. Ако вземам тези условия, те са под заповедите на Бога. Каза, че той ще помогне на мен. Аз казах. Аз Умар каза: дали вие не казахте на нас, че ние ще пристигаме до Бейтулла и ще поклонение ще правим? Пророк съм: да, казах, но не също, но казах също, че не казах, че същата година ще пристигаме. Пророк съм питал: аз не казах, че тази година, когато ние ще отиваме. Умар каза: аз казах не. Това пророк съм каза: вие сте пристигнете в Бейтулла и ще правите поклонение. И Умар каза: слушайки на Абу Бакър, отидох при Абу Бакър и казах: Абу Бакър, дали наистина пророк съм не е пророк на Бога? Дали не сме на истината и нашия враг лъже? Казахме: да, така е. Аз казах: защо да ми вземаме за своята религия такава унижение в условията? Тогава Абу Бакър каза, че о, човека на Бога, наистина пророк е пророка на Бога. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям е пророк на Бога. И Расул не подчинява, винаги подчинява на своя Бог и не отказва от неговите заповеди. И Абу Бакър тези думи каза. След това Абу Бакър каза на Умар: че вие да вземете този договор със сила, вие сте на истина. Умар каза: дали пророк съм не каза на нас, ние ще пристигаме Бейтулла и ще правим поклонение? Абу Бакър каза: да, наистина. Дали пророк каза, че същата година ще пристигаме там? Тогава Умар каза: не. Тогава Абу Бакър: вие ще пристигнете там и ще правите поклонение. Зохри каза, че Умар каза заради тази грешка, тази грешка, че много добрини върших заради тази грешка. Това взеха от Бухари. Разказвайки тези условия в Сулх Худайбия, Мирза Бишир Муса пише: Урва дойде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям и говори с него.
Пророк съм каза същия реч, който преди на Убайдул Вурка каза. Урва беше съгласен с пророка саллаллаху, но той беше посланик от Курайшите и искаше повече условия да имат за Курайшите. Каза: о Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, ако вие в тази война ще унищожавате на своя народ, дали слушахте някой човек, който така той направил? Но ако нещата, ако излизат, ако Курайшите си им победа, кълня се, че гледам такива лица, че те ще тичат от около теб и ще ти изоставят. Абу Бакър, който беше до пророка, слушайки и с много си ядосва и каза, че отивай. И слувайте на своя лад. Дали ще изоставим на нашия пророк, на Бога? Лад на племе от Скиф беше идол. Абу Бакър каза, че вие се молите на идолите, ние се молим пред нашия Бог, че вие заради своите идоли да дадете жертви и ние вярвайки в своя Бог да изоставим на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Няма да стане така. Урва питал, че кой е този човек, който така говори с мен. Хората казаха, че той е Абу Бакър. Слушайки на Абу Бакър, Урва се срамува и каза, че Абу Бакър, и ако нямаше твоята добрина на моята глава, тук каза, че Урва е пророк. Абу Бакър дал пари на помогна на Урва и Рабат. Тези думи, които те каза, че щях да ти покажа, че как да отговарят на тези думи, които ти каза на мен. В Бухари пише, че по времето на Худайбия с пророка саллаллаху алейхи ва саллям беше договор и написаха условия. Тогава Абу Джандал, който беше синът на Сухайл бин Амр, с занджирите си дойде и беше ранен. И Сухайл, който беше от Мека като посланик, каза, че се върнете на Абу Джандал и пророк съм го върнил на Курайшите. Хазрат Мирза Бешир Ахмед Саиб пише повече за това. И също е тази случка, която Умар говори с пророка, че ако вие сте истинския пророк, тогава защо ние да се навеждаме пред враговете си? И защо не помагаме на Абу Джандал? Също говори с Умар. Мусулманите гледаха това, че как са строги с Абу Джандал. И те имаха много се ядосиха, но пред пророка съм се мълчиха. Аз Умар, той дойде при пророка съвсем и каза на пророка, дали вие не сте истинския пророк на Бога? Пророк каза, да, аз съм истинския пророк. Умар каза, дали не сме на истинския път и нашите врагове лъжат? Каза, че да, така е. Умар каза, за своята религия, защо да имаме такава унижение? Пророк съм гледайки на Умар на кратко каза, виж Умар, аз съм пророк на Бога и аз знам, че какво иска Бог. И аз ще починявам на моя Бог. И той ще помогне на мен. Но Умар много беше неспокоен и каза, дали вие не казахте на нас, че ние ще правим поколение на Байтулла? Пророк, да, казах. И дали това казах, че това ще стане тази година? Умар каза, не беше така. Това пророк каза, че тогава чакай. Ти ще влизаш в Мека и ще правиш поколение на Мека. Но Умар нямаше спокойствие, защото имаше страх от пророка. И той от Умар отиде към Абу Бакър
И така същите въпроси даде на Абу Бакр. И Абу Бакр същите отговори дал на него. Но Абу Бакр също посъвети на него и каза: Умар, да имаш търпение. И това, което така говориш, защо каза има Бога, на онзи човек ние дадохме своята ръста, той е на истинския път. Умар каза: тогава аз казах тези неща, но след това много се срамувах. И да поправя тази грешка, много добрини върших. Да махна тези слабости, върших много добрини. И се постех, дадох данъка закат и свободих роби, че Бог да прощава на мен. Муслим Мауд разияллаху анху на Сулх Худайбия казва, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, когато отиде за поклонение на Каба, неверниците изпрати един посланик към пророка да казва, че тази година да не правете поклонение. Този глава дойде и говори с пророка, говорейки, той докосна на брада на пророка, че тази година да не правите поклонение. И някоя другата година дойдете, муслимът каза, че в Азия има, когато те искат някой да приема техни неща, помолейки те докосват на брадата на другия човек или докосва на своята брада, че аз съм глава нас, те приеми моите неща. Този глава също, като помолейки докосна на брада на пророка, един последен напредна и удари на негото ръце на сабия, че да не докосни с мръсни ръце на пророка. И този каза: дали си ти си? Аз върших добрини с теб. И тогава този последовател се мълчи и отиде там. Пак той докосна брада. Последовател каза, че ние много се ядосихме, но не гледахме някой човек, на който той не върши добрини. Ние искаме да има някой човек, че този глава да няма добрини. Един човек напредва, който от глава до крака беше в желязото. Той каза, че да не докосвай. Това беше Абу Бакър. Той каза, когато глава, да, не мога да ти казвам, защото не можах да върша добрини с теб. Зулкада 6 хиджри на място на Худайбия, когато написаха договор. В Сират Хатун Набийин така пише, два пъти написаха като свидетел. И много хора подписаха от мусулманите, които подписаха: Абу Бакър, Умар, Усман, Абу Саад бин Аби Вакас, Хазрат Абу Убайда бин Джаррах бяха. Абу Бакър разияллаху анху каза, че в исляма и Худайбия беше много голяма победа в исляма. Сария Абу Бакър, като Бану Хузара пише, тази война в 6 хиджри стана. Бану Хузара, Нажд и долината Бура между тях бяха. В Табкатул Кубра и в Сират ибн Шам пише, че тази война беше глава за Зайд бин Харса на Сахих Муслим. И Сунан Аби Дауд там пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям на Абу Бакър прави глава, командър на тази войска. В Сахих Муслим пише, Яс бин Салма каза, при мен моя баща каза, той каза, че ние се воювахме с Фазара племе и нашият командър беше Абу Бакър.
на него пророк съвсем прави глава над нас. Мирза Башир Ахмед Сайб, разказвайки тази войска, каза, че пророк саллаллаху изпрати една войска под командър на Абу Бакър към Бану Хузара изпрати. Това племе беше срещу мусулманите. И в тази войска Салма бин Аква беше, който беше много известен стрелец и много хубаво течеше. Салма бин Аква каза, до сутрин пристигнахме на това място, когато се вършихме молитвата. Абу Бакър дал заповед да нападнем. Ние воювайки на Фузара пристигнахме до техния извор и много хора бихме на неверниците. Те избягаха от полето и много хора взехме като пленници. Салма каза, че тичащите хора, една група беше на жени и деца, който отиде на една планина. Аз стрелихме до тях, когато те стоеха и ние ги взехме като пленници. Една стара жена беше, който имаше червена чашев и тя имаше много хубава дъщеря, беше с нея. Аз взех на всичките пари Абу Бакър и каза, че ти да наблюдаваш на това момиче, което пристигне в Медина. Пророк съм взе това момиче и изпрати в Мека и взе на тези пленници, които бяха в Мека, които мекейците правиха пленници и те бяха станаха свободни заради това момиче. Битката Хайбър казаха, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям 7 хиджри в месец Мухаррам отиде към Хайбър. Хайбър има една градина 184 километра далеч в север има и там има планини. Много крепости имаха тук евреите. Някои си досега има. Тези крепости мусулманите победиха в битката Хайбър. И тук имаше много хубава земя и много големия център беше на евреите. Пророк саллаллаху на Саба бин Урфа Фари, той стана глава след пророка в Медина в Хайбър. И 10 дни бяха мусулманите бяха около крепостите. Убайда каза, разрятарано, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям имаше болка в глава. Той не излизаше от полето си. Когато е пристигнал в Хайбър, пророк саллаллаху имаше болка. Той не дойде при хората. И в главата беше болка и Абу Бакър пророк изпрати на Абу Бакър към крепостта Катиба. Той взе племе на знаме на пророка и стана срещу. И много силна война беше там. Нямаше победа. Той много опитва. След това пророк изпрати на Умар. Той взе знамето и много воюва там. Силна война беше, но пак се върна, нямаше победа. В история, книгата история беше Абу Бакър и Умар. Те станаха глави, но те не победиха, можаха да победят. Една книга Сейдна Сидик Акбар от Лахор, февруари 2010 година. Пишат на мен. Там писател пише, че Абу Бакър победи този крепост, но не пише откъде пише той. Този човек пише, че Абу Бакър стана глава, който той победи на другия крепост. Той също победи. На трето Мухаммад бин Маслама победи.
той нямаше успех да победи третия крепост. Тогава пророк съм сутрин ще прави глава и дам знамение на човек, който ще обича на Бог на неговия пророк и той ще победи. И Али и разилаталано победи крепостта Камус. В една традиция за битката Хайбър пише от Вагди, хората четат за това разказвам, че не е истина, че това е истина. Той пише, че в битката Хайбър пророк салам един последовател, аз Убад бин Мунзир, каза на него: о нашия пророк салам, евреите много харесват на дървена форми, вие да режете тези дървета. Тогава пророк съм каза: режете. И мусулманите започваха да режат дърветата. Не може да приемаме неговите думи. И другата част е истина. Тогава Абу Бакър дойде при пророка и каза: о нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, наистина Бог и обещава, че ние ще победим Хайбър и той ще изпълни своя договор, който той прави с вас. Да не режете дървета на форми. И тогава пророк заповядвал и човек зови и забрави на хората да режат дървета на формите. Когато Бог дал победа над Хайбър, пророк саллаллаху алейхи ва саллям една долина Катиба дал на своето семейство и на мъже и жени от своето семейство ги дал от другите роднини на Абу Бакър разилата анху и 100 васак дал форми. Един васак е 60 са и един са е 2,5. Така 375 ман беше. Битка към Бану Наджд. Наджд и едно място, което много хубава земя. Там има много долини и планини. В юг има до Сирия и Ирак пристига. И Сирия Джаз също има. И 1900 метър е висок от океана и затова казва Наджд. Бану Килаб срещу мусулмани се браха. Тогава Абу Бакър отиде да воюва с тях. Пророк съм изпрати на Абу Бакър. Тази битка Шабан 7 хиджри стана. Салма бин Акба каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям изпрати на Абу Бакър и каза, че ние станахме глави. Абу Суфиян Худайбия, когато дойде в Мека се върна, че той отказвайки Худайбия, когато Абу Бакър бяха приятели на Курайшите, на приятелите на мусулмани, нападнаха на Бану Куза и Курайшите помогнаха на Абу Бакър и не пазиха условията и с много гордост каза, че не е вярно никакъв договор. Тогава Абу Суфиян дойде в Медина и каза, че пак да правят този договор. Той отиде към пророка, но пророк съм не дал отговор на него. След това той отиде към Абу Бакър и говори с него, че той да говори с пророка, но той каза, че аз няма да правя така. Каза Умар, той отиде към Умар, той също отказва. Той нямаше успех в това. Битката Мека, победа на Мека, Газватул Фатах Лазъм също казват. И в 8 хиджри стана победата на Мека. В тарихите припише, когато пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза, че приготвяйте за пътуване. Пророк съм каза на своето семейство: приготвяйте моите вещи също.
Аз Абу Бакър отиде към дъщеря си Айша. Това Айша приготвяше нещата на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Абу Бакър пита, че дъщеря, дали пророк съм каза нещо на теб, че да приготвиш неговите неща, ти каза да. Ти какво мислиш, че пророк съм къде отива? Аз Айша каза, че не знам. След това пророк съм каза на хората. Пророк съм отива към Мека и каза, че веднага гответе и се моли на нашия Бог, че Курайшите, хората да бъдат събирани, че ние да пристигаме на техните глава, и така хората приготвяха. Повече пише в Сират Албия, когато Абу Бакър питаше на Айша, тогава пророк съм дойде там. Абу Бакър питал, че нашия пророк, дали вие пътувате някъде? Пророк съм каза да. Абу Бакър каза, аз да приготвям? Пророк съм каза да. Аз Абу Бакър питал, че нашия пророк, че вие къде ще пътувате? Той каза, че срещу Курайшите. Но Бакър пази скрито това нещо. Каза Абу Бакър, че скривай това нещо, че пророк съм да заповед на хора да приготвят, но не каза, че пророк съм къде отива. Абу Бакър каза, че нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, дали Курайшите ние нямаме договор? Пророк съм да, но те отказваха да пазят и чупиха, нарушаваха този договор. И аз който каза, пази скрито това нещо. Абу Бакър каза на него, че нашия пророк саллаллаху алейхи ва саллям, дали пътувате някъде? Пророк съм каза да. Абу Бакър каза, че може би към Бану Асфар, към евреите искате. Пророк съм каза не. Абу Бакър каза, към Наджад искате да пътувате? Пророк съм каза не. Абу Бакър каза, може би към Курайшите ви искате? Тогава пророк съм каза да. Абу Бакър каза, о нашия пророк, но ние имаме един договор. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, ти не знаеш, те, че как правиха Бану Хуза. След това на другите села и на мусулманите прави съобщение, каза на тях, че онзи човек, който на неговия пророк и вярва на Бога и в страшния съд, той трябва да дойде в месец Рамазан в Медина. И както пророк съм зови, племена дойдоха в Медина. Тези племена Бану Аслам, Бану Гафар, Бану Зена, Бану Асджа и Бану Джухена бяха. Тогава пророк саллаллаху се моли, о нашия Бог, и спирай хората на Курайшите, че ние да пристигаме до техното място. Пророк саллаллаху изпрати хората на всичките пътища, че да гледат на всеки човек. Пророк саллаллаху каза на тях, че някой непознат човек дойде, да го спирате, че Курайшите не знаят, че мусулманите приготвят, разказвайки тази случка. А Муслим Ауд разияллаху анху каза, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям каза на своята жена, приготвяй нещата за пътуването. Тя приготвяше. И Айша каза на Айша, че за ядене приготви храна и такива неща бяха яденето. Тя приготвяше от храна, приготвяше. Аз Абу Бакър дойде при дъщеря си и гледа, приготвя, каза, че Айша, какво правиш? Дали пророк съвсем пътува някъде? Тя каза, да, така личи. Така се личи, че пророк съвсем каза, че той иска да пътува.
Това Абу Бакр каза, дали той излиза в войната. Тя каза, че не знам нищо. Пророк саллаллаху каза, че приготвяй нещата за приготвяне и приготвим след 2-3 дни. Той пророк вика на Абу Бакр и Умар, каза, че вие знаете хората на Фуза така дойдоха, че такава случка беше и Бог дал предварително съобщава, че те нарушаваха договор и ние правим договор. То е срещу вярата, че ние да имаме страх и гледайки силата на меккейците, да не излизаме срещу тях. Ние ще имаме какво вие казвате. Абу Бакр каза, че нашия пророк, вие правихте един договор с тях и то е вашия народ. Дали вие ще воювате с тях? Пророк саллаллаху каза, ние няма нарушаваме нашия народ, но само на онези, които нарушаваха договора. След Умар каза, че бисмилlah, аз всеки ден се молих да дойде този ден и с пророка саллаллаху да воюваме с неверниците. Пророк саллаллаху каза, Абу Бакр много меко сърце има, но истина излиза от устата на Умар. Пророк саллаллаху каза, че приготвяйте. След това изпрати съобщение на другите племена. Всеки човек, който вярва на Бога и на неговия пророк, през Рамазана да се събира. И хората се събраха. И много хиляди хора приготвяха. И пророк саллаллаху излиза, когато пророк саллаллаху излязъл и каза, о мой Бог, аз се моля на теб, че меккейците да не приготвят и техните хора да бъдат сляпи, те да не гледат и да не слушат за нас. Това пророк саллаллаху излиза. В Медина беше много лицемери, но около 10 000 хора излязоха и не пристига някаква война до Мека. Това беше работата на Бога. Табкат ибн Саад пише, че керван на мусулманите до нощта Марузохран от Мека 25 км има. От Мека беше пророк сам дал заповед на своите. Те 10 000 места огън беше. Курайшите нямаха новина. Те имаха страх. Те пророк сам воюва с тях. Те мислиха така, че ще има война. Тук не пише неправилно. Те имаха новина, когато пророк пристигна там. Когато този караван остана там, и беше огън на 10 000 места. Курайши изпратиха на Абу Суфиян, той да знае истината. Той каза, че ако се срещна с Мухаммад и да имаш мир за нас. Абу Суфиян бин Харб, Хаким бин Хизам и Удел бин Варка отидоха, когато гледаха войска много и престъпници. Пророк саллаллаху пророк саллаллаху тази нощ каза, че Умар ти се пазиш. Аз Аббас слуша звука на Суфиян и каза, Абу Ханзала, той беше кратко към Абу Суфиян. Той каза, лабек, че ти какво име Абу Суфиян питал от Аббас, че ки какво имаш? Той каза, те са 10 000 приятели на пророка. Ясно дал Аббас защита и взе ги 3 приеха исляма. Повече ще разказвам в следващия проповед, иншаллах таала. الحمد لله
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.